Бялото, бялото първо. Тихичко с бяло. После въздъхнало и се прозяло. После огледало белия свят и се зачудило. А, свят, пък без свят. Ехо, ама къде са изчезнали всички? Нямам ли братчета и сестрички? Ехо, шушнала тишината и пак притихнала в белотата. Бялото много се натъжило. Мислило и решило да си направи бяла снежинка, че да си има в игрите дружинка. Този вид нещото изгърмяло и стрещяло, че се стъписало нашето бяло. Ей, каква е тази бяла пустиня? Добре, че дойдох. Казвам се... Синьо! Е, малко съм шумен, но облаци нося. Ами, приятелите, защо са? Е, сега ще ги изборя и тъжно ще плющи. Ако се плашиш, уши запуши. Дъжд да се лее, дъжд да се лее, че след дъжда светът зелене. Нека да има треви и листенца, храсти, дървета, а после цветенца, цветенца, цветенца.